Вашето пътуване към благосъстоянието започва сега. BioKist ви предоставя моментална картина на вашето здраве, като разглежда ключови фактори като качество на съня, нива на стрес и хранене, всичко в един лесен за четене доклад. Но ето истинският въпрос. Как да се подобрите? Просто се потопете в резултатите си. BioKist ви помага да разберете какво се нуждае от работа, за да можете да предприемете правилните стъпки към по-здравословен начин на живот. Приложението анализира вашето благосъстояние чрез 10 ключови параметъра, от физическа активност и хидратация до емоционален баланс. Вместо универсален подход, BioKist се фокусира върху това, от което тялото ви се нуждае най-много. Чрез анализа на резултатите от биостриповете ви, приложението идентифицира ключовата област, която изисква внимание, и предоставя персонализиран, лесен за следване съвет, така че да можете да направите значителни подобрения, без да се чувствате претоварени. Сега нека да се потопим по-дълбоко. BioKist ви дава персонализирани съвети за подобряване на тази област, независимо дали става въпрос за малки промени в начина на живот, по-добри навици за сън или внимателни практики. Нуждаете се от помощ с храненето? Няма проблем. Приложението предлага здравословни рецепти, съобразени с вашите нужди, което улеснява храненето на тялото ви по правилния начин. А най-добрата част? Можете да сравните днешните резултати с предишните си. Наблюдавайте как напредъкът ви се развива, вижте реални подобрения и усетете мотивацията да продължите напред. BioKist не е просто приложение. Това е вашият личен гид за благосъстояние, който ви помага да станете по-силни, по-здрави и по-щастливи, стъпка по стъпка. Винаги се чувствах изтощен, борех се да сваля килограми и имах неспокоен сън. Мислех, че това е просто част от остаряването, докато не сканирах биострипа си с приложението BioKist. Това разкри, че тялото ми е твърде кисело и имам недостиг на магнезий. Приложението предложи прости промени: да пия топла лимонова вода сутрин, да ям повече зелени листни зеленчуци и ядки за магнезий и да правя дълбоки вдишвания преди лягане. В рамките на няколко седмици храносмилането ми се подобри, сънят ми стана по-дълбок и упоритите килограми най-накрая започнаха да се свалят. Чувствам се по-лек, по-отпочинал и отново пълен с енергия. Никога не мислех, че ежедневната ми диета влияе на кръвното ми налягане, докато след анализа, моят биострип не разкри дисбаланс в нивата на натрий. Приложението препоръча да намаля преработените храни, да използвам естествена морска сол в умерени количества и да правя 20-минутна разходка всеки ден. В рамките на няколко седмици кръвното ми налягане се стабилизира, а аз се чувствах по-лек и с повече енергия. Мислех, че следобедната ми умора е нормална, докато приложението BioKist, след като сканира биострипа ми, не посочи, че съм дехидратиран. Приложението предложи да пия повече вода с щипка келтска морска сол за по-добро усвояване. Също така добавих повече хидратиращи храни като краставици и портокали. В рамките на седмица енергията ми се върна и вече не ми беше нужна следобедна кафе, за да остана буден. Много потребители накрая откриха здравословните си проблеми и успешно ги решиха. И вие можете.